Цезарчо! Супер! Цезаре! Защо така ди? Ох, хубаво момченце на мамо! Първа среща, мамо! Първа среща! Първа среща! Ще чункаш ли на мама пъщето? Миличък! Йо. Кротичък ли? Защото ще се наложи да го държа в къщи известно време, да не напада котките или Балкан, там, Линда, не знам. Миличък! Ох, той е стормозен. Боже, на какво прилича, гледай, кожа и кости, ребра. Обаче са храни. Храни се, да, той раз ми каза, ама повръщат. Знам, трябва да го захранвам по-малко на 2-3 часа. Миличък! Сладичък! Ми да не повръща. Маминко! И сега, мамо, отивам до приюта, да дам хапчетата там на болните и се връщам за теб. Да, миличък. Абе, ето, повърна, аз ти казах, много сте го нахранили. Това куче трябва да се нахранва през 2-3 часа и виж някакви работи повръща, дето е преди това и яло някакви треволяци. Найде, миличък. Отивам, мамо, и се връщам. Да, мама ще се погледка. Сладичък той, стормозя на душичка малка.